Ще продължим урокът си от послание към Ефесяните, 6 глава, послание към Ефесяните на апостол Павел, 6 глава, от начало ще четеме, от първи стих. Днес, от който се вижда, ще говорим за децата. Така идва урокът. Предните уроци говорихме за мъжът. Чуха уроците си мъжете, чухме за жените. И едните другите, на днес трябва да чуят и децата. Какви уроци дава Словото на Божието има деца? В семейството, в църквата. И Словото днес е за децата, но и за родителите, и за всички нас, разбира се. Значи, четаме 6 глава на послание към Ефесяните на апостол Павел от първи стих. Деца, покорявайте се на родителите си в Господа. Почитай, защото това е право, казва гръцкия текст. При нас го няма това допълнение. Деца, покорявайте се на Господа, на родителите си в Господа. Деца, покорявайте се, послушайте на родителите, не на който и да е. Но не казва да послушваме на родителите си и то в Господа. Когато родителите ни си в Господа. Когато това, което ни казва е в Господа, това означава, че трябва да имаме и ние познание на Библията. Затова казва, децата, послушвайте, покорявайте се на родителите си. Послушанието или покорението означава, че имам една личност. Имам мисли, не съм растение, имам желание, не съм бездушен предмет, но понеже съм дете и понеже имам родители, които имат отговорността за мен, и понеже сега съм в едно състояние на възпитание, под възпитание съм в момента, и родителите са тези, които ме възпитават, може да имам наистина мнение, може да мисля, може да имам желание свое, но въпреки това, моето място в този период от живота ми, като съм дете, е да послушвам на родителите си, дори когато това, което ми казват, не ми харесва. Послушвам на родителите си означава, че това го правя дори когато това ме прави да не се чувствам добре. Братко, ние няма ли да имаме причина, няма ли да имаме мнение, личност, няма ли да имаме нищо от всичко това. Личност имаме, имате като деца. Но тази личност трябва да разберете и вие, и ние като родители, че е още под образуване. Поради тази причина, словото на децата, мнението на децата има значение. Не от тази гледна точка да правим това, което казва, ето понеже имаме демокрация, се отнася за света, не за нас. Имат обаче значение да разберем и ние в какво състояние се намира. Разбира се, че децата имат мнение. Не мнение обаче да взимат решение за едно родителите си, а мнение да изразят мнението си, така че да знаем и ние къде точно се намират, какво мислят. Поради тази причина ми казва апостол Павел, че децата, работата ви, както и личностите ви са, под ображение още. Трябва да знаем и ние, родителите, че сме призвани с благодата на Бога, чрез мъдростта на Святия Дух, да помогнем на образуването на личността на нашите деца. Логиката, която казва, ще му го изяви Господ, братко, за децата ни, няма никаква абсолютност. Няма никаква абсолютност, няма никакъв допир с истината, християнския живот и няма никакъв резултат от Евангелието това. Родителят е призован по Бога да образува личността на, на детето си според възможно най-близко до характерът на Христа. Това е работата ни. Работата ни не е да казваме,
че да, детето има и то желание. Нека и той е един човек, който е самостоятелен. Който каза, че детето е самостоятелен? Целият народ Израил не беше самостоятелен, а беше под възпитание. Не е още самостоятелно детето ти, детето ми, децата ни. Са самостоятелни. Те са зависими от семейството и са зависими, защото личността им е под образуване. Аз, ако съм един родител, който възпитава, не мога да вляза в тази логика, казвайки, че след като това искаше, това направи. Детето имаше там някакви деца в съседи и те следвам да играе с него. Но след като искаше да отиде и понеже искаше, какво означава искаше? Искаше, нека да искаш колкото иска. Ма поканиха го да отиде на една парти, детето да не отиде ли? Да се чувства, че е маловажен ли? Ще се чувства по-маловажен, ако ти като баща и майка не си му обяснено, във времето, което трябваше. Сега литна птичката и сега вече тези, които са изгубили тази игра, понеже никога не играха ролята на родители както би трябваше, сега говорят за снисходителност и че в църквата какво има? Закон. Тези неща ги казват, които не са успяли като родители хора, защото знаете ли, брат, сестри, проблемът не е толкова нашият неуспех като родители. Защото хора сме и не успяваме в много неща. Проблемът е, че настояваме много пъти и не приемаме, че ние направихме грешка и се покайваме. И дори и закъснял... Дори сега, като се вижда, че сме изгубили играта с децата си, не признаваме. Едно дете, което е още малолетно, няма никаква работа да върши това, което иска. Дали това се нарича компания в училище, дали това се нарича компания със съседите, дали братовчеди, братовчедки и така нататък. Каква връзка имаме всички ние с всичко това? Какво възпитание може да вземе едно дете от братовчедите? От децата в... които са в съседите или в училището. Какво ще направим? Ще ги отделим децата. Няма да ги отделим. Ще ги защитаваме и ще им даваме това свято семе да ги прави от само себе си да не иска да ходи. Защото ако детето настоява да отиде, иска да отиде, това означава, че много просто вкъщи не се е занимавал никой сериозно с ролята на баща или на майка. От родителите. Поради тази причина апостол Павел слага тези неща в един ред и казва: децата, покорявайте се на родителите си. Деца, съжалявам, но трябва да се покорявате на родителите си. Няма нещо друго, нито пък разискване има върху това. Ще слушате родителите си. Ще се покорявате. Ако искате да имате Бога със себе си, ще се покорявате на родителите си. Ела, Трасивулако, да се помолим заедно, едно име. Не идвам. Защо? Оставим на мира, аз ще играя с електронната игра. Не, Павле, не, ще отидеш с татко и с мама да се помолите. Толкова са прости нещата. Ти си длъжен да послушаш, защото това ще го намериш добро пред себе си. Ще поставим закон, братко. Нямам никакъв проблем да кажем, че слагаме закон. Ако законът е послушанието в Словото на Бога. Ако смятаме закон, послушанието върху Словото на Бога, кажи го закон, кажи го беззаконие, кажи го свобода, кажи го... Каквото искаш го наречи. Нямам никакъв проблем. Как ще го наречеш? Обаче не може родителите ти да те канят да отидеш да се помолиш, да коленичиш с тях и ти да се отдалечаваш и да не ходиш там. В реалност гониш Бога от живота си. Толкова са прости нещата. Родителите, послушвайте на
деца, послушайте на родителите си в Господа. Не ти казаха да отидеш да играеш на бузуките, казаха ти да дойдеш да се помолиш. Да казва бащата на детето, примерно, ела, ела детето ми, да кажем две думи от Словото на Бога, да разискваме. А, пак ли отново и сега не мога и да чета в училище, писат ти неща. Децата да се покоряват на родителите си. Защото това послушание, знаете ли какво има? Има много голямо обещание. Ще ти стане добро на земята. Ако вие като деца разберете, че послушанието на родителите си ви отваря небето, няма да правите друга работа, освен да се отричате от вашата воля, да слушате родителите си и в крайна сметка животът ви да става Божията воля. Разбира се, тук истината е, че децата имат нужда помощ и да имат сериозни родители. Ако родителите не са сериозни, както много се страхувам, че се намира в богатство тези последни години семействата, тогава децата на кой ще послушат? На този, който не защитава с себеотдание, това като казва Словото на Бога, този, който не стои на нивото като баща и като майка, казва да не го насиля детето. Значи малко ли много, когато казваме, значи поканата, която имаме ние като родители от Бога, да кажем, че това детето трябва да стане. Защото говорим за малолетни деца, не говорим за 20, 25, 30 годишни. Там има други неща, които говори Словото на Бога. Въпреки, че същите неща са валидни, но по различен начин. Тук обаче сме стигнали на мястото, че каквото говори Библията, да е закон, който е насилствен. И понеже родителите имат много повече любов от апостол Павел, се грижат да бъдат по-снисходителни от него. Децата да послушвате на родителите си в Господа. Спомнете си случаят на Саул, който послуша на баща си. Баща му го постави да върши нещо, едно задължение. Вътре в къщи, казва, дъще моя, направи къщата, другото ми дете, детето ми казва, Георгия, не прави нищо. Сара казва, аз като го върша това, тя не ми помага. Най-малкият ми син казва, татко, аз не си направил това, което им каза. Той пак идва да ги клевети. И са много щастливи там всички заедно. Е, така са някакси нещата. Обаче, тази работа, която Саул прие да направи, понеже му го каза баща му, какво му каза? Иди, някой ни открадна магаренцата. Тракторът казва. Магаренцата в онази епоха бяха нашите трактори. Голяма работа да ти откраднат 5, 6, 7 трактора. Я си направи сметка. Идва ти да полудееш. И какво му казва сега? И ти да ги намериш ти. Че какъв съм аз? Шериф ли съм? Къде да ги намеря? Иди да ги намериш. И търсеше навсякъде. Слизаше, качва се по низини, но направи това, което направи баща му, което беше много трудно да го направи, много омразно за младежници. Не вярвам, че някой младеж в тази епоха най-хубавото нещо му беше да тръгне да намери магарета, загубени, обаче го направи. И какъв беше резултата? Послушанието на баща му. Тази работа, която му възложи да направи, беше заведен в пророкът Самуил, беше заведен в водителство на Святия Дух, която той никога не го искаше. Нямаше за цел да стане за цар, нито очакваше. Не беше и от такъв род. Казва, че аз съм от най-малкото племе на народа Израил и от това най-малко племе, моето семейство е най-малкото семейство. Нямаше такива желания, нито пък очаквания. Въпреки това, беше заведен в незнанието си, чрез послушанието на това, което го постави баща му да върши, при пророкът Самуил. И Самуил му каза какво ще се случи в живота му. Виждате ли колко важно нещо е
да слушаме родителите ли си, когато ни слагат да вършиме работа, да вършиме нещо. Или когато това, което ни поставя да вършим, не е толкова интересно. Можеш да бъдеш заведен в водителството на Святия Дух. Той не само беше заведен в водителството на Святия Дух, но стигна на място да стане цар. И всичко това защо? Защото послуша на една на бащината си воля. И преди да стане цар, се изпълни със Святия Дух, започна да пророкува, стана като един от пророците, останалите, качи се на хълма, но каза Бог сега, каквото можеш да направиш, направи го и аз ще те благославя. Откъде започнахме? От послушанието в, на една работа. Послушахме на баща си. И бяхме заведени в крайна сметка да станем пророци и царе. Бяхме заведени в едно обещание невероятно. И в крайна сметка Бог какво направи? Почете дума, защото от най-малкото семейство на най-малкото племе Бениамин, Бог издигна цар и пророк. Не е ли чест? Това прави Бог. Почита семействата, които децата слушат родителите си. Това да го знаете. И ако искате да бъдете добре в живота си и в работата си, не че ще забогатеете, но да виждате Божията ръка. И ако искате в живота си да придобиете значение и цел в живота си, сега като сте още малолетни, зависими от родителите си, послушайте народите си в Господа, на Бог, като минават годините, ще ви отваря пътища. И там ще виждате Божията ръка. Затова какво казва в книгата на Притчи? Сина мой, пази заповедта на отец си и на законът на майка си. Нека да видим, да говорим за закони. Някъде в Притчите го казва това. В първа глава днес ще говорим за децата, казвам. Но и за родителите. Понеже говорим за родителите, няма да видим къде го казва. 584. Първа глава, 8 стих. Сине мой, слушай поуката на баща си и не отхвърли наставлението на майка си. Сине мой, не говори само за синове, говори за дъщери. Слушай, сине мой, поуката на баща си. Това какво означава, за да не се бъркаме ние родителите, че бащата дава поука в къщи. Бащата дава направлението в къщи. Ако бащата е на друго място, майката не може само себе си. Каквото може ще направи, Бог ще й помага, но детето ще излиза с липса на равновесие, защото ще има една майка, която ще играе ролята на бащата. Ще бъде майка и баща, защото тя ще го получава, тя ще го наставлява, тя ще го изобличава. Ако другият, ако стане детето 15-20 години, ще стане 1,90 и да го изобличи сега с майка. Ако бащата не съществува вкъщи, ако бащата не се интересува с Библията, детето ще изгуби пътя си. И доколкото не го разбира това, ще започне да казва, че Бог ще поеме в ръцете си, но няма да може да поеме в ръцете си. Детето ще бъде лошо по-лошо, защото имаме работа с един баща, който не е на мястото си. И знаете ли, който е за баща? Който не се интересува за... който не се занимава с Библията. Може да бъде добър човек, може да бъде добра и душа. Но ако не се занимава с Библията, не е добър баща. Един приятел, един ближен, но баща не е, защото бащата има поучително слово. Не казвам, че има служение на учител, но има поучителност. Не казвам, че е добър да говори. Може да не е нищо от това, но с 2-3 думи от Библията, дори и да заеква, синът ще вземе веста. Дори ако детето е малко трудно в характер и не се съгласява, ще стане сеенето вътре в сърцето му. Ще каже, баща ми има слово да ми каже. И е слово от Бога. Не е словото на един приятел.
да те заведа да видим мача Олимпиакос, Панатинаикос, защо? За да спечели детето в Христа. Нека да им да видим кой си филм, защо? За да уведе детето по-близко до себе си. И разбира се, детето е сигурно, че ще отива от лошо в по-лоши, отговорността ще има този баща, който не е озрял. Знаете ли колко незрели бащи съществуват? Тези, които не са озрели, дори в църквата има. Защото не влязаха в това действие, да изливат сърцето си, да предават сърцето си на Словото Свято. Само Словото на Бога може да ни направи да озреем. Бащата озрява от Словото на Бога и майката, и децата. Когато бащата го няма, това се случва. Тук виждаме, че бащата е призван да получава. Сина му слуша и поуката на баща си, знае той. Има опитности и с Бога, и с Словото на Бога. И не отхвърляй законът на майка си. Не наставлението, а законът е в гръцкия текст. Значи, бащата получава, а майката слага закон. Казва, няма да го правиш. Но ти са ти неща, които правиш? Няма да го правиш. Чули баща ти, какво ти каза? Докато има другото страхотно. Отива бащата, ела то детето, ела то момичето ми. Те неща, които казваш, не са правилни, не са съгласен да ги направиш. За поради тази причина. Освен това, Словото на Бога ни казва едно от друго. Трябва да си спомням един случай, който беше станал нещо подобно. И започва бащата, нещо казва, нещо се опитва, идва майката. Айде бе, остави дете да си наспокоен, остави баща си наспокоен. Мама обещава, че в 11 часа се върнеш обратно. Унищожила е всичко. Всичко унищожава по този начин. Ме не казахме, не се ли разбрахме жена да направим това и това. Да, но добре сега, не дай да бъдеш толкова строг, ти ще изгубим детето. Ще го изгубим детето. С тези неща, които прави майката, когато бащата постоянно са това, което трябва да бъде. Майката вкъщи слага закон, който го е получил, обаче бащата не става, не слага закон като учителка, като всичките ги стоят мирно. Бащата получава, а майката казва, това ще направим. Не го ли казва Словото на Бога? Закон. Тъй като знаеш баща, че се моли, че е човек, на който му говори Бог. Не, това ще направим. Край. Слушай законът на майка си, следователно майките. Не са да бъдем ние снисходителни, не говори добре на детето и не го взима до себе си, едно и друго. Вземи го ти до себе си и кажи това, което каза бащата. Ако не го направиш по най-добрият начин, поне дай на детето да разбере, че има право баща ти. Да, може ли са на бащата в опита да каже правилни неща, някой момент да избухне. Може да се случи за нещастие. Може да се случи обаче. Това какво означава? Че понеже той каза правилни неща по грешен начин, ти като жена ще намериш възможността да направиш обратното ли? Какво си длъжна да направиш? Длъжна си да кажеш, сине мой, наистина татко, татко ти каза нещо, което разгневено ти каза нещо, което не трябва. Разбира се, много на потиснат с работата си, с отговорностите, с началниците едно друго. Да, истина е, ще ти каже и татко ти, ще ти поиска прошка, но това, което ти каза, трябва да стане, защото е правилно. Обичате това. Разбира се, не се отнесе добре към тебе, има безпокойство за тебе, но това, което ти каза, е правилно. Това прави майката. 9 стих. Защото те ще бъдат благодатен венец на главата ти и огърлица около шията ти. Защото те ще бъдат благодатен венец за главата ти. Значи, взимайки тази рецепта на заповедта на майката и полуката на бащата, ти ще имаш здрави помисли, ще взимаш добри решения. Представете си сега един дом, като бащата е от тук и от там, станал е приятел на детето и той е приятел на детето. Откъде на така? Откъде на къде баща и детето стават приятели? Бащата и детето са баща и син, не са приятели. Да имам аз до мене детето ми и да общувам с него, не означава, че съм негов приятел. Означава, че съм негов баща
че съм много близко до Него и те са дъщеря мой и син мой, че съм до тях, но не съм приятел техен, съм баща, баща, който ги обича до тях, баща като подпорка. Я си представете един баща, който не получава и една майка, която не поставя закон. Няма решителност. Няма да стане това и край, да казва примерно. Ще бъдем заведени при деца, които са неравновесни, защото нямат подпорка. Казвате те, гледам бащата, слабият характер. Гледам майката, пострадалата в цялата история. Гледам бащата, не присъстваща. Гледам майката, ревностна, но и тя какво да направи всичко. И след това, и виждате, ето двама души в къща, от които един не може да се подпре. И къде се подпира на неговите приятели. И като го се припикам приятелите си, и момиченцето ще оправи връзката си, с някой, който е по-голям, защото е подпорката, когато търсиш, че нямаш един баща, който стои на мястото си. Бог да ни пази, разбира се. Всички нас. И да се смили за нас. Бащата по учение, направление. Майката, детето ми, каквото казва татко, виждаш ли го тук? Показвате го отвътре, това ще направим. Аз казвам да на татко. Защото не казвам не на таткото, защото е таткото, а защото това, което казва словото на Бога е. Ще бъдат венец на благодатен на главата ти и огърлица около шията ти. Значи, ако вървиш с тези неща, които ти се вижда, че са малко тежки, малко изостанали, живота ти, който ще бъде един живот пълен с трудности, наистина. Ти обаче във всички тези неща ще имаш сигурности. Сигурности като огърлица на шията ти. Тези неща, които ти каза баща ти и настояваше майка ти. Това са стабилните решения. Ако детето има такова възпитание, ще издържи с Божия благодат каквото и да е бури и ще се опази от каквото и да е лошо влияние. Защото бащата не е приятелят и майката не е уязвената в семейството. Защото бащата е този, който получава, майката е тази, която поддържа и тези двама заедно са една личност в къщи, като детето дори ако е в лудостта си, знае, че тези двамата са едно, каквото по-стабилно мога да живея в живота си с те двамата. Защото Бог къде да го знае, ако не му го покажа аз? Ако не види Бога във връзката с майката и с бащата, къде да види Бога? Нали така? И другия стих? Другия стих е в 6 глава на притчите. 6 глава, 20 стих. Сине мой, пази заповедта на баща си и не отстъпвай от законът на майка си. Сине мой, пази заповедта на баща си. Само не то баща казва. Само заповеди и не ме остави да дишам. Не ми остави място да се развие моята личност. Заповед казва, трябва да стане. Добре, де, чакай, как ти стане така? Ах, тия жестоки родители. За тези родители ще облажават след това, като станат на 30-35 годишна възраст. Сине мой, пази заповедта на баща си. И въпреки, че ти се струва, че е тежко, ще го намериш в бъдещето пред тебе и не отхвърляй законът на майка си. Толкова ли са строги, въобще не отстъпват. Опитвам се да я приближа, тя е непоклатима. Въобще нито отстъпка назад. Майка ми. Каква майка е тази? Какъв баща е този? Те са тия двамата, ще ме побъркат. Ще ме унищожат характерът ми, не ме оставят да раста.
е, обрязват логиката. Тора, сега είναι η περίοδος е периодът на възпитанието. Βεβαίως και θα αυτονομηθεί. Разбира се, че младежът ще се ще се отдели, когато се ожени и когато намери работа, но ще стане самостоятелен тогава, когато трябва. Сега събира опитности, сега прави основи. И утре, в други ден, с тези неща, които се е научил, тежките, уморителните, ще разбере, че всички тези неща бяха една втора диплома. Една диплома, за която не е платил той, други платих. Родителите са с агонията си. Тия неща ще си ги спомни, когато дойде времето. Освен ако тръгнем, си заминем по-рано. Не отвърли законът на майка си, въпреки че се вижда, че е много строга, неотстъпваща и да се вижда дори, че е немилостива много пъти. Когато говорим за закон, когато говорим, че това трябва да стане, там вече майката ще трябва. Няма ли душа майката? Няма ли сърце? Как да няма? Връзва я, защото казва, че аз трябва да ме заболи, да потисна моето чувство, за да е в полза този мой син, че не разбира какво му казвам. Но ако аз сега не съм стабилен, изгубил съм играта с него. 21 стих. Вържи ги завинаги на сърцето си. Увий ги около шията си. Вържи ги завинаги за сърцето си. Да, всички тези неща, които те безпокоят, които са ти късат нервите, да, на тебе, на младежо и девойко, всички тези неща ги служи в себе си. Яш ги на сила. Добро ще ти направи. И горчивите треви не харесват на много, обаче прави много добро за организма. Ще го намериш това в бъдеще пред себе си. Ще ми кажи, когато отидеш да дадеш, примерно, изпити, един урок, примерно, информация, като е пълно с цифри. Казваш, колко радостно, колко хубаво. Ще отида да дам изпит на информатика. Това, което никога не си лимнал. Да, знаеш колко се радвам, че ще отида и ще... И ще не успея. Никой не съм видял така да отива и радостен. Казваш, трябва да отида да премина през този урок. Защо? Защото ако не го взема този урок, няма да взема дипломата си. Така са нещата. И тук. С всички тези неща, уморителни, може би, на някой може да се чува, че да се струва, че са старомодни. Тези неща обаче ги вкари сърцето си и остави ги да работят часът, когато трябва. И ги вържи около шията си. Тези неща, които ти късат нервите, които ти казват родителите, тези неща, които смяташ, че те потискат и ти отнемат възможността да мислиш, всички тези неща ги вземи със себе си и ще си спомниш, че в крайна сметка тези неща не са тежести, но една е инвестиция много голяма, която ще започне да ти дава, когато дойде времето да се да станеш самостоятелен. Сега имаш нужда от помощта чрез Святието. 22 стих. Когато ходиш, ще те води. Когато спиш, ще те пази. И когато се събудиш, ще се разговаря с тебе. Когато ходиш, ще те води. Да, наистина. Тези неща, които днес ти късат нервите и смяташ, че са тежки за вършене, тези неща, ако ги имаш в себе си, ще дръпне Святия Дух информация и ще ти го направи водителство в момента, в който имаш нужда. От тези неща. От тези неща ще издърпа Святия Дух. Тези неща ще даде Святия Дух в точно определения момент. От тези насилствени и тежки неща. Другото, когато спиш, ще те пази. Когато спиш, ще те пази. Понеже ги носиш. Въпреки, че ги носиш на сила. Понеже ги поглъщаш. Колкото и да искаш да ги извадиш от тебе, тези неща в крайна сметка ще те пазят вътре в твоето незнание. Когато си в опасност, те ще те пазят. Оттам ще разбереш, че в крайна сметка тук
ще паднем в клоп. От тези тежки неща, които наистина ти се виждат толкова насилствени, но не си ги изхвърлял. Вземи ги на сила. Няма значение, деца. Вземете ги на сила. Няма да пострадат от това. И ние на сила ходим да работим, знаете ли? На сила. Никой не отива на работата радостен. Има някои работи, които са редки. Някой работи от хоби. Дано да му имахме възможност всички да го правим това. Но всички на сила ходим да работим. Ти на сила не ходиш на английски. Братко, на мен ми харесва английски. Колко ти харесва да ходиш всеки ден? Да даваш всеки ден на уроци и изпити ли? Аз видял деца, които им харесват чужди деца, но когато четат, са на сила. Разбира се, на сила. Всичко на сила трябва да става. Защо? Лошо ли е? На сила да се научите да се насилват. Защото ако се насилите, ако влезете в това действие на себеусилието, значи връзвам и хващам тялото си и го покорявам, ще разбера, че този, който се насилва и направи насилването си на начин на живот, е воден къде? В Божието присъствие и във водителството на Бога. Насила ли, братко? Насила. Татко, насила ли? Насила. Когато е болно детето и трябва да му дадеш едно лекарство от тези, които са много горчиви, какво му казваш? Понеже съм снисходителен, не ли да пиеш лекарство? Да стигнеш 45 градуса температура, а? Отправиш ли го това снисходителност? Не мисля да го правиш това. Знаеш ли, детето ми, понеже имаше апандисит, и знаете ли, го оставих да дигне много температура и понеже бях много снисходителен, оставих детето да умре. Не ми се вярва никой това да го прави снисходителност. Тук е същото. Насила ли? Насила. Добро нещо е насилата, да знаете. Истина ви казвам. Колкото повече се насилвате, толкова повече ще бъдете починени, толкова повече утре в други ден, когато ще се забъркате с един лош началник, тогава ще можете да се справите с него, защото ще имате търпение. Така са нещата. Така е. За който иска. За който не иска, няма проблем. Който иска, го прави. Който не иска, никъде не го прави. Ние обаче това знаем. Това бяхме получени и така Бог ни помогна. И как казва Исус на Вив, аз не знам какво ще правите вие, но аз обаче и думът ми ще следваме Господа. Сега, който иска, Господа дойде след мен. Но ако наистина някой иска да види Божията ръка в живота ти, ще трябва първо да се научи да се насилва и да върши неща дори на сила, да. От момента, в който е под възпитание и на силата, е добро нещо. След това, като се събудиш, ще разговаря с тебе. По причина на тези неща, които са тежести, товари трудни, които не си изхвърлял. Този товар, който си приел, въпреки че искаше да го изхвърлиш много за държавата си, дори на сила, стана причина да говориш ти с Бога. Значи тези неща, които ни казват родителите ни, и колкото искаме да ги изхвърлим, ако не ги изхвърлим и кажем на сила да, това насилване ще ни заведе да говорим с Господа. Искаш ли го това? Слава на Господа! Нека да се върнем обратно в послание към Ефесяните. Децата, покорявайте се на родителите си в Господа, защото това е право. Няма го това при нас. Право за Бога. Какво е това? Това, което се радва Господа, вижда. Това, което му харесва. И знаете какво Бог му дава на този, когато благоволява Бог в него? Дава мъдрост, знание и радост. Правилно. Рихавитес. Знаете ли рихавитите? Нека да ги видим рихавитите, кои се. Вярвам, че ще успеем да ги свършим. Един случай на деца, които извършиха бащата на волята на баща си, Бог ги върши чудеса. В Еремия, книгата от Стария Завет,
къде го казва. Значи голяма историята, но нека ще кажем от 6 стих ще четем. 35 глава, 6 стих. И казваме, няма да пиеме вино, защото Йонадав, синът на баща ни, е, ни заповяда, казвайки, да не пиете вино, нито ви, нито котон са ви до века. Какво значение има? Сега ние ще останем в нещо, което ни каза нашият прадядо. Беше им казал да направят един ред от неща, които въз основа на общата логика не бяха логични. Ходиха също общественият навик, знаете ли? Много пъти родителите това, което ни казват, ни въвеждат в контра чрез светските навици. И какво да правят момичета с 14-15 годишна възраст, да ходят с поли, един казва, че са калугерки, защото не носи панталони ли? Ти, братко, влезал ли си на място на детето си? Защо го измъчваш детето си и го караш да носи пола, докато можеш да носи панталон? Води ги в контра с общественото поведение. Ще им излезе на лошо ли това? Няма да видиме. 7 стих. Нито къщи да построите, нито семе да сеете, нито лузя да садите или да притежавате. Нито къщи да построите. Това са... Това е... преувеличено. На една стара епоха. На пътя ли ще живеем? Всичко там не си имат къщи. Ние какво ще живеем в шатра ли? Не го разбирам това. Значи да послушвам на нещо, което е лошо, да дойда в контра с общественото, с обществените навици. Нито да сеете семе. Какво ще дадем? Камън или? Не мога да разбера тия неща, братко. Нямат логика тия неща. Казва на някои неща баща ми, които нямат логика. Целият свят ще се смее с нас. Я малко дайте го в нашите днешни времена това. Нито лузя да садите или да притежавате. В крайна сметка нищо ли няма да имаме ние? Но всички други имат. Идва възблъх с светските навици, това като им казва. Един баща води до сблъсък с общественото положение децата си. Ма какъв баща е той? Може би е неравновесен? Или може би вижда нещо, което всички ние, другите, свободните, не виждаме? Но в шатри да обитавате през всичките си дни, за да живеете дълго време в земята, където сте пришелци. Но в шатри ще обитавате през всичките си дни. Ние, братко, няма ли да имаме плочки, които да са утоплящи се, както да има другите? Няма ли да имаме вили, както има другите? Няма ли да имаме къщи с гаражи? Трябва да търсиме 10 квадрата, с колата да търсим да паркираме, а други отваря вратата си и влиза с колата си в гаража си. Защо ние кои сме? Ние какви сме? Ние сме отхвърнените на обществото ли? Какъв е той баща, който ни води в сблъсък с обществения начин на живот? Добре, той има своите си неща. Ние ще правим това, което ни казвали. В крайна сметка, ако той иска да живее, защо на мен да ми го налага този начин? Аз ще живея както си искам. И наистина може да живее както иска. Но ако живее, както му казва баща му, какво ще стане? За да живеете дълго време в земята, където сте пришелци, дава им едно водителство на живот, отлична опитност и изявление от Бога, където ги води в дългоденствие, в Божието присъствие. Защото обърнете внимание това в 18 стих, защото нямаме време да го кажем всичко. 18 стих какво става? А дома на рехавовците Еремия рече, Бог говори чрез Еремия. Така казва Господ на силите, Израилевият Бог. Така казва Господ на силите, Израилевият Бог. Виж сега, какво докосна Бога? Обърнете внимание, какво докосна Бога и вижте вие сега като деца, какво е това, което докосва Бога, когато слушате родителите си. Вижте какви чудеса прави Бог на децата, които са послушни на родителите си, дори ако искат нещо друго да вършат.
Вижте какво става тук, отваря се небето за тях. Понеже послушахте заповедта на праотеца си Йонадава и опазихте всичките му заръчки и изпълните всичко, що ви заповяда, затова, така казва Господ на силите Израилевият Бог, от Йонадава Рехавовия син няма да липсва човек, който да стои пред мене завинаги. Понеже послушахте на заповедта на праотеца си Йонадава, въпреки че ви доведе в голям сблъсък с общественото с обществото и опазихте всичките му заръчки, въпреки че те знаеш ли, баща ми казва, е много строг и не го издържа. И наистина, може да не бъде издържлив, но тази строгост може би ще заведе някъде този, който послушва. И изпълнихте всичко, що ви заповяда. Направихте го, въпреки че в себе си може да нагодувахте. Направихте го, въпреки че се намерите един миг преди избухването, да кажа, бе, остави ме на спокойствие. Скъса ми нервите непрекъснато. Не, къде отиде, какво направи, защо го направи така? Братко, остави ме на спокойствие. Добре, добър човек е, да. Но ми къса нервите този човек. Не е възможно повече да го издържам. И може наистина да къса нервите. И може да не би трябва да къса нервите, но този, който къса нервите с тези мнения, в крайна сметка, ако аз го преглътна, дори насила и се насиля, и го задържа в себе си и кажа, в крайна сметка може да излезе нещо от тази история, ще излезе нещо. Я да видим в 19-ти какво казва. Затова така казва Господ на силите, Израилевият Бог, на вас, които не се противопоставихте, не избухнахте, но извършихте това, което ви затрудни, това, което ви заведе в сблъсък с обществената обхода, няма да липсва човек от Йонадава Рехавовия син, който да стои пред мене завинаги. Във вечността е в гръцкия текст. Послушението на баща им, на земният им баща, ги заведе в присъствието и благоволението на небесният отец. Това е листа. Странен, строг, насилствен, да, наистина, какво да направим, стават и такива неща. Понякога може да бъде много по причина на любовта, да, но аз си задушавам, но в крайна сметка резултат какъв е? Божието благоволение. Ще те имам пред мене. Значи ти ще бъдеш пред мене. Молитвата ти ще стига директно пред тронът ми. И аз, когато ти не можеш да направиш нищо, ще работя в твоята безисходица. Искаш ли го това? Но и родителите, какво да направим? Може наистина, когато ние пожелаем да кажем нещо, което да е без да го пазариме, да дойдат в сблъсък децата ни с обществото. Може да не се сблъскат дори, но при всички положения родителите, които носи детето си с Божия страх, сблъсък с обществените навици, единственото, което в крайна сметка ще му се случи, е или детето да не се почини и той е направил своя дял, или в крайна сметка детето дори насилно да разбере и в крайна сметка ще стане разговорен с Бога. Бог да ни благослови.